Здравейте, аз съм Йордан Върбицалиев и представлявам картинг писта Лаута и картинг писта Варна. Искам да ви запозная с картинг Indoor MS Kart 200 кубически сантиметра с двигател Honda, с тръбна конструкция, с хидравлична спирачна система и с рейсингови гуми, както виждате. А сега ще ви покажем как се сяда в него преди тръгване. Първоначално и нужно условие преди тръгване е правилното вземане на позиция в карта. Заставате от дясната страна на машината. Поставяте десният крак в средата на шасито. Навеждайки се, поставяте дясната ръка на волана. След това поставяте лявата ръка отзад на седалката за баланс. Премествате левия крак до педала на спирачката и сядате, като натискате педала за безопасност. Логиката да поставите първо левия крак на спирачката е по този начин да ограничите придвижването на карта напред, с което правите сигурна вашата позиция в седалката. Продължаваме с уредите за управление на карта. Както при повечето возила, и карта има педал за газта, десния, с който се ускорява, и педал за спирачката, левия, с който се намалява или се спира. Винаги, когато седнете, трябва да изпробвате максималния ход на двата педала, особено на спирачката, за да имате необходимата сила да спрете превозното средство. Двата ви крака трябва да са под ъгъл около 130 градуса в коленете. Следващия компонент за управление на картинга е волана. Особеното при него е, че преводното отношение е така нареченото 1:1, което значи, че при най-малкото въртене на ъгъла на волана, гумите също завиват и картинга завива рязко в избраната от вас посока. Идеалното положение на ръцете е 10:10. Желателно е през цялото време на движението ръцете да седат на волана. Хубаво е ръката да е под ъгъл, за да може да има сила дори и в обратните завои. От името на целия екип на пистата пожелавам на всички наши посетители удоволствие, успех и все по-добри времена!